разговаря с Йордан Йорданов. Господин Йорданов, пишете се, че строителните дейности са вече на финалната права. Кога може да очакваме да бъде открит спортния футболния комплекс и всъщност какви са плановете свързани с него? Първо, здравейте всички наши приятели и съмишленици. Мислиме другата седмица да направим откриване на спортната площадка. Ако всичко върви по план, до края на седмица трябва да приключим строителните дейности. И живот и здраве, другата седмица мислиме вече за официално откриване. А какво се планира да се провежда тук? Ами, на първо място организирани спортни футболни срещи, турнири, футболни турнири. Напролет започваме с футболни турнири. Имаме идея за възобновяване на школата. То няма да бъде точно школа, ще бъде нещо като училище, защото самият терен е 6+1 и не предполага да развиваме школа, али, в истинския смисъл на думата. Ще бъде като училище, това не е като идея. И масов аматьорски спорт, смисъл футбол. Стана ясно вече, че има доста сериозни интереси от популярни фигури, бивши футболисти. Един от тях е Валери Божинов. Може да го чакаме тук? Ами, към Валери Божинов нямаме за сега така... Нали, той е имал интерес по-скоро. Да, той има интерес, но насочили сме към, нали, внимават към една по-голяма футболна звезда. Няма да му казвам името. Надявам се да потвърди своето участие за откриването. Наистина ще бъде страхотно. Е, защо не? Аз мога да го анонсирам кое. Да, това е Красимир Балков. Имаме разговори с него. Имаме уверението, че ще дойде. Дано се случат нещата. Нали, ще бъдат поканени много официални лица, които са отговорни за случващо се към момента. Така че надявам се да стане един футболен празник и да продължаваме. Успех! Благодаря!